Здравейте хора, днес ще играем Counter-Strike 1.6. Както ви казах по-рано, ще играем в един Death Run, който ще го има в описанието. Сега, само да вляза в него. Така, надявам се да заради бързо. Мерси. Така, както виждате тук играят. О, цъкам автобал магически. Виждате този колко е про. И аз не съм толкова слаб. Даже съм си добър. Сега това не мога да го скипна, понеже нали, това не е съботове. IP-то, както казах, ще го има в описанието. И така. Дано ви хареса клипа. Виждате какво направи човек. Това наистина е труден мап. Нещо. Лад, тук колко трябва да скочиш? Почнахме ли? Охо, това е бахопче. Охо, колко съм забравял да правя бахоп, не. Просто ми е странно. Нищо. Аре бе. Аре бе. Аре бе. Аре бе. Сти си бавил, аре. То сега знал какво ми бави клипа. Чуйте само да видя нещо. Оп. Така, сменя се мапа, супер. Аутобал. На него съм добър. На него съм добър. Този мап за пръв път го играя, така че... А този мап от кога го знам? Цак е така си правя него човек. Хоп. Оп, оп, оп. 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 Гледате ли сега? Оп. Защо почна много, Оп. Става, Оп. Капаните тук се пускат автоматично, ама. Вижте, аз ги минавам без проблем. Оп. И съм първи. Оп. Оп. Оп, тук за малко да се пребия. Не, защо? Добре. Терориста лефна и мене ме сложи сървъра. Така, 224. Леле, от кога не съм скачал. Аз дори не мога да го... Защо, бе? Забрал съм, чакайте. Оп. Аре, бе. Стига, бе. Тази мишка ми излиза. Оф. Добре, забрал съм да скачам и то много. И Тесли съм ги забрал? Не. Бе, я ще флашки, бе. Ари, бе. То сме уби. Мати. Да, тук тия бати геймерите човек по цял ден играят в този сървър и знаете ги. Оп. Оп. Не, оп, за малко. Оп.
така минах без да спра това. Дали ще мога така? Защо? Оп, какво стана, бе? Добре, извинете. Без да искам се натиснал старт бутона на клавиатурата. Някакъв умря още от началото. За малко я да се пребия. Не! За пръв път падам на това нещо. Да, добре. 3 АФК. Хубаво. Сега има да чакаме. Има да си чакаме. Погледнах колко минути остат, защото понеже нали мога снимам само 10 минути. То май няма се получи толкова... Цъкнах само мишката, какво стана? То май няма се получи толкова добър клип, защото гледа, както виждате. Коста е. Така. Гледайте си я. Аре бе, що не се оправиш? Гледате какво става, не. Какво става, Я да се махна от интернет аз. Така... Извинете за това, но нещо се прецака, дори аз не знам какво е. То са Адидас за малко добре. Този GTA е бати прото. Човек, който игра всеки ден. Гледайте. Уха. То иначе аз съм го минал мапа, но... Какво беше това, бе? Тук забърза, иначе можеше да го мина. Само секунда искам да видя нещо. Добре, след малко ще приключваме клипа. Последен рунд. Леле, колко ми е странно в момента да играя. Питам се колкото се може по-бързо. Ето, този път го направих. Оп, това нещо за малко да ме предсака. Това е easy peasy. Lemon squeezy. То се едва му ми... Добре, ще приключваме с клипа. Защото понеже аз като се базикам с другите, умрях. Дано ви е харесал клипа. Ако напишете в чатовете да ме снимам на Counter-Strike 1.6, ако не ви е интересно, ще снимам на CSGO, както я виждате, ето я тук. Така, дано ви е харесал клипа и довиждане.